6 дни, за които да опознаеш една страна. Достатъчно малко, за да не успееш да видиш всичко, но и достатъчно много, тя да успее да те плени. Ето това видях и научих аз за краткия си престой в тази страна. Държавата Малта е разположена на 3 по-големи и няколко по-малки каменисти острови между Сицилия и Африка. Остров Малта е най-големият, с размери 22 на 13 км. Другите два острови са Гозо, най-зеленият, и Комино, обитаван само от едно семейство. Името на остров Малта е дадено още от римляните. Те били тези, които оприличили цвета на веровиковите скали на пчелен мед и така нарекли мястото Мелита, от мел – мед. Други път казват, че името идва от разпространеното производство на пчелен мед тогава. Остров Гозо пък получил името си остров на радостта от латинското гаудиум – радост, а Комино по името на подправка отглеждана там. Поради това, че островите са малки, слънцето бързо се скрива и почти няма здрач. Малтийските острови са варовикови. Всички сгради са направени от варовикови късове. Варовик се използва и за преградни стени на нивите. Много любопитно място е музея на варовика, където е направена възстановка на добиването на камъка и е показано как след напускането на кариерите мястото се е засаждало с цитруси. Северната част на остров Малта е много суха, като почти липсва почвен слой. Почвата на островите не е плодородна, няма много дървета и липсват реки и езера. Водата се добива главно чрез артезиански кладенци, технологията за които е останала от арабите. Но недостатъците на Малта се компенсират от две големи предимства. Едното е благоприятното стратегическо разположение в Средиземно море, а другото – множеството удобни заливи. Температурите са умерени през цялата година. Зимите рядко са студени, като тазгодишната температура обаче падна до само 10 градуса. По тази причина формите в Малта никога не озряват. Затова са им нужни февруарски температури от около 40 градуса, а такива на острова няма. Температурите през тази част на годината достигат едва половината. Затова пък може да се видят храсти, отцъфнали коледни звезди. Максималната надморска височина на островите е малко над 300 метра. Населението около 400 000 жители. Днес градовете главно на остров Малта се преливат един в друг. Не разбираш кога от единият навлизаш в следващия. Информация ни дава само табела с името на новия град и думата Мерхаба, която на малтийски означава добре дошли. Любопитно е, че можеш да се движиш в населено място, а всъщност от едната страна на улицата да е един град, а от другата друг. Стратегическото положение на островите ги прави предпочитано място още от древността. Днес по крайбрежието са останали 13 кули, издигнати от ордена на Свети Йоан, които свидетелстват за отбранителната си функция – да известят за приближаващ враг. Първите официални заселници на Малтийските острови са финикийците, които идват по тези земи около 7 век преди новата ера. Обитавали земите на днешен Ливан, финикийците високо оценили стратегическото място на Малтийските острови. На острова са открити 2 колони с финикийски надписи, чрез които в последствие била разшифрована финикийската писменост. Тези колони, едната от които днес се пази в Лувъра, дават ценни сведения за живота на острова. Поради арабските корени на малтийците, финикийците с арабски происход, езика им днес е близо до арабския. По-късно от Северна Африка на островите нахлуват картагенците. Третата велика сила дошла тук е Рим. След Втората пуническа война римляните се заселват на островите за 9 века. Днес от тях са останали няколко вили, бани и най-важното – катакомбите. Основното събитие за римския период е идването на Свети Павел. Култа към Свети Павел и днес е много силна традиция. След римляните Малта има свой византийски период, следван от времето на арабите – 8-10 век,
а после и от епохата на рицарите. В зората на 18 век тук идва Наполеон със своята армия, а през 1800 година и британците, които оставят най-силното съвременно влияние. След войната за независимост в САЩ, по идея на англичаните, малтийците изсичат отглежданите до тогава маслини и засаждат памук. Оказва се обаче, че памукът не може да вирее в Малта и единственият резултат от изсичането е ерозията на почвата и прекъсването на традиционния поминък, типичен за Средиземноморието. Днес малтийското правителство има за цел да възстанови маслинените гори. За да израсне обаче едно маслинено дърво, са нужни 3 поколения. Първото да го засади, второто да го види как расте и третото да бере плодовете му. Днес в имената на различни населени места още се крият арабски думи за маслини и зехтин, като например зейтуна, зебуч и други. Затова пък агавето, столетника, роднина на алоето, расте в изобилие в Малта. Цъфти на всеки 7 години, като след това растението майка умира, а отпадналите семена пораства цял нов храст. Основна икономическа дейност в Малта днес е туризма. Той процъфтява много активно през последните години. Стига се до там, че на места се застрояват така наречените джунгли от цимент, каквото е курортното градче Аура Буджиджба. Новите жилища в него са построени в непосредствена близост до солници и особено през лятото въздухът е тежък за дишане. Разходките обаче по крайбрежната улица Странт на курорта Слима са приятни и романтични. Немалко място в икономиката на страната се пада и на риболова и яхтения туризъм. Малта се отличава с 2 типични вида традиционни лодки. Дайса е традиционната лодка, наподобяваща италианска гондола и използвана за морско такси. Разликата между нея и гондолата е, че дайсата използва 2 гребла. Рибарската лодка пък се нарича луцо. Луцо са многоцветни, задължително с изрисувано на тях окото на Озирис, наречено още око на злото, което да пази от злите сили. Популярни в много страни, в Малта колелетата не са никак разпространени като средство за придвижване. Това се дължи на хълмистия терен и високите летни температури, които несъмнено затрудняват велосипедистите. Това обаче, с което най-често свързваме Малта, е Малтийският кръст, кръста на ордена на Свети Йоан Кръстител, познат още като орден на рицарите хоспиталиери. Още при създаването си той става организация с религиозни и военни цели. Символ на ордена е кръста с 8 върха. Според някои, за да напомня за 8-те езика, на които говорили рицарите негови основатели – кастилски, Арагон, Наваро, каталонски, португалски, немски, италиански и английски. Другата версия за броя на върховете на кръста се определя от произхода на ордена. През 1113 година папа Паскал дава позволението си ордена да съществува. Той издава заповед рицарите да носят черна перелина с кръст. Всеки от върховете на кръста отговаря на едно от 8-те послания на Исус от планината. Орденът е основан по време на кръстоносните походи. В Палестина рицарите построили болници за бедни, ранените рицари и жените. През различните периоди от историята седалище на братството са били Йерусалим, остров Родос и Малта, а днес центърът му е в Рим. През 1530 година, подгонени от турците, рицарите се преселват на остров Малта, предоставен им от Карл V, император на Свещенната Римска империя. Скоро след това рицарите откриват предимствата на пиратството като източник за събиране на средства. През следващите 2 века техните галери се превръщат в страшилища за мореплаването и крайбрежните райони на средиземноморските мюсюлмански държави са застрашени от тях. Другият им източник на приходи е търговията с роби, като скоро Малта се превръща в център на тази дейност в Средиземно море. Много млади благородници от Европа идват в Малта
за да се учат в школата на рицарите. В Малта е основан един от първите университети в Западна Европа. Но рицарите и техните галерии скоро започват да дразнят турците, които се стремят да завладеят островите. Така, около 200 турски кораба нападат малтийските брегове. През следващите месеци турците подлагат Малта на обсада, но рицарите се защитават яростно и успяват да ги отблъснат. Любопитно е, че на турските кораби има и доста българи, които са войногани. Нямат право да се бият, но помагат в обоза и при сраженията. Това води и до друг интересен факт в българския фолклор. Обсадата на Малта е отразен в някои български народни песни. Рицарите смятат всички хора за равни. Наричат всички господине или госпожо. При хирургическите операции, които извършвали, нерядко използвали сребърни инструменти, но не само за благородните си пациенти, използвали ги и за останалите хора. В Европа смятат малтийските рицари за спасители, защото спират армията на Сюлейман Великолепния. Те получават от европейските монарси големи парични средства, които използват за строежа на грандиозни укрепления. Днес Рицарски орден на Свети Йоан е хуманитарна църковна организация, която управлява много болници в различни страни и има представителства в множество държави в ООН. С идването си в Малта рицарите хоспиталиери избягват старата столица Мдина и построяват нова на брега на морето, за да са готови за отбрана. Наричат я Валета, по името на великия си магистър Жан дю ла Вале. В новата столица рицарите забраняват строежа на градини. На пръв поглед жестоко и аскетично, но всъщност са водени от дълбок практицизъм. Водата е недостатъчна и не бива да се използва за напояване. По-късно паркове се построяват в преградието на Валета Флориана, наречена на своя архитект италянецът Флориани. От градините Барака в столицата се разкрива прекрасна гледка към пристанището и намиращия се от другата страна на залива курортен град Слима. Конвентната църква на ордена на Свети Йоан е в столицата. Отвън архитектурата е проста, но отвътре представлява пищен бароков шедьовър. Църквата е уникална с двете си картини на Микеланджело Меризи, известен по името на родното си село като Караваджо, живял и творил в Малта. В църквата има 8 параклиса за 8-те езика